Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Тихомир и днес ще снимаме отново, защото аз ги правя поредни четвърти епизод на Майнкрафт оцеляване и тук само съм си копал, за да мога да спя, понеже и чувате зомби и тук си направих едно по-красиво място. Вече, както ви казах в миналия епизод, вече имам бутушки. Имам и меч. Нали, това казах, че ще правя. Сега няма сега тук. Първо ще вземем дърво. Ще убием това зомби. Много ме дразнят тия зомбита. Да, факт. Гледайте сега с новия меч. Зомби? Къде си? Не го знам къде е. Ама... ето ги! Гледайте колко са! Откъде идвате? Абе, много... Как я мразя. Така. Зомби вилиджер? Откъде пак ги зомби вилиджер? Явно са идвали от тук. Нищо. Щом има зомби вилиджер, наблизо е имало село. Това е сигурно. Така. Новия меч много хубаво цепи, ама малко бавно ми се строи. Разбира се, цепил съм и преди с такъв меч. Т.е. Iron меч. Трябва ми дърво. Доста. После се връщам в пещерата. Само дето ми се мърда по един гаден начин камерата. И тук има още айрон. Няма зомбита, няма зомбита, няма зомбита. Спокойно. Няма зомбита, няма зомбита. Няма зомбита. Няма зомбита. Има айрон, само айрон. Само айрон, точно така, точно така. Точно така, точно така, само айрон. Само айрон, друго няма. Сега, още дърво. Дърво, дърво, дърво. Опа, опа, опа. Така. Трябва ни страшно много дърво, обаче. И не знам къде е да намеря толкова много дърво. Дърво. Убихме това дърво. Сега трябва да си направя много. Така. Сега се връщаме. Защото трябва да си правя честове. Все пак. Чувам кокошка някъде тук. Добре, тук няма. Що дойдох тук? Добре, ясно ми е. Така. Тук ще си направим мина. Тела тук и тела тук. Ще върна всичко както си беше. Спомням си. Тук и тук. Тук и тук. И тук двете факлички. Всичко беше така. Сега. 2 честа. Ето ги. Къде да ги сложа? Имам идея. Ще стане много готино. Аз тук не мога да слагам. Така.
е готино. Така, мислите ли, че е готино? Определено е готино. Тук ще сложа работа. Да, и директно ни излизат 3 върти. Хоп. Добре. Всичко е готово. И сега в честа трябва, разбира се, да освободим горе. Имам идея. Понеже бяха давали в един клип, че над честа, ако има такова слаб, фактически честа пак ще може да се отвори. Искам да сложа слаба. Да, лъжци, някакви хакове правите. Не ми харесва. Не. Така. Изглежда, за сега ще бъде така. Така. Опа, не е така. Не е така. И да, гудбай, хубава кирка. Ще направя нова. Така, нека да изпечем ирона. Сега честовете. Да ги напълним малко с вълна. И други неща. Фалшива братва, лодка. Всичките тези. Клейчета. Капръчки, храна. Ще ни трябват двете врати. Така и всичко друго ни трябва. Другия чест няма с какво да го пълня за сега. Трябват ми 4 айрон за такова. Шапчица. Шапчицата колко айрон изисква? 1, 2, 3, 4... Аха, 5. 5 ирона. Значи сега ще си направим кирка. И с това една лопата. Пръчки може ли? Къде ми е айрон на лопатата? Трябва да ми излезе айрон на лопата. Просто не съм я виждал. И да. Готови сме. Друго да изпечем. Ох, аз не следя клипа колко е дълъг. Така, давайте да се спускаме в пещерата. В мината. Само че... правим по-различна мина. Оп, не трябваше така да правим. Да, не трябваше. Това и не ми направи. Така става много по-бавно и може би ще го довършим в другия епизод, защото този е вече 9 минути, а пък моята програма, която е Mobizen, някога не успява да снима пък такива клипове тук. Аз ще си барикадирам вратата. Ето. Така. Направихме някои неща. Мисля това да е за епизода. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се, харесайте и споделете. И чао!